Обичате ли да ходите на френски ресторант? Невероятно местенце Брасери Валдериче в Палермо с една прекрасна атмосфера и невероятно вкусно меню. Като за предястие можете да изберете кроке о камембе, антипасто де ла каза или предястието на заведението и невероятни асортименти от сирена. Това е предястието. Тук имаме салата с телешко месо, невероятните крокети с камембер и предястието от финни кори, пълнени с зеленчуци. Чудесната лучена супа, която е специалитет за Франция, аз я обожавам с хрупкавата коричка, телешкото с сусам и ароматни подправки. Супата е с тази крокантна така коричка, хрупкава, която трябва да разчупите, да разбъркате добре, за да поеме заедно от невероятната лучена супа. Консумира се след като разбъркате добре и хрупкавата част поеме от лучения бульон. Невероятно усещане и чудесната френска кухня. Ако ви се случи, опитайте чудесните френски специалитети. Ако дойдете в Палермо, непременно опитайте Брасери Валдериче, се venite a Palermo, non perdete l'occasione di provare le bontà di Brasserie Valderice. Ottima cucina e naturalmente buonissimi piatti.